Здравейте хора, това съм аз и Лорни Здравейте! и ще оцеляваме. А, не! О! Без никакви такива, освен да. Правих. Да вземем малко дърво. Може би. Аз взема повече. Ще оцеляваме двамата в този сървър. Колкото искате ми да ще правим. Само на оцеляване, разбира се. И да. Сървъра е с хамачи. Може би после ходим да потешаме някаква пещера. Разбира се, той само си набера дърво. Е така да го взимам. Да си набереш дърво. Какво очакваш? Че расте по дърветата ли? Разбира се. Друг път. Това между другото там, че съм умрял един път защото умрях, когато тествах сървъра. Оцеляваме на нормал, не го казах вече. Не си спокойно да си. Искаш ли тако? Какво искаш да направя? Нищо. Една кирка взимай и най-много още един меч и да тръгваме. Стой, ще направя две брати. Е ти браво, бай си. Е ти един меч за всеки случай. Не ми трябва брат, бе, човек. Бе, трябва ти, бе. Като ти казвам, че ти трябва. Добре, ще го взема. И една кирка. Май ще си направя кирка. Аз имам повече дърва от теб. Мисля. Хубаво. Няма това дърво, това е. Продължаваме. Той само набера още, да изсече още 3 дървета и отива. Ела, ще дам дърво. Ти отиди за ми кама, как ще набера още малко дърва. Аз ще ходя направо да търся пещера. Не, да, намери пещера и вземи такова основно. Не, направо мисля. Може би даже малко да поживеем в пещера. Ще поживеем и да сме, До да. някъде добра идея. Ти крафтинг тейбъл, by the way. Как може да ми го откраднеш за човек си ти? Добре, аз тръгвам. Топ. Тук някъде наблизо имаше някакви кокошки. Прави ги, че трябва ни храна. Май не са на тук. Трябва да меним овци. Мисля, че намерих пещера. И кокошки. Всичко в едно. Бах си може. Но сега една кокошка. То една, ще се бием за нея. Може по-късно и някакъв тим да си направим. Добре, супер, има пещера, има кокошки. Ако някой от вас иска да играе заедно с нас в сървъра, да ни пише. Да, може би ще И... има скайп тогава, до тогава фен скайп. Открих и Айрон. Аз тук имам вече колко дърва? 34. Трябва Никол. Сайдвам, стой ти къде си? На тук на към долу, на към ръкичката. Нещо. На тук бе. Ще помоля някой моб да ме опъти. Добре. Идваш ли? Аз съм много гладен. Смисъл. Да. Така. Рекичке, къде си? Тук бе. Ти си тръгнал в грешната посока. Извиняй, че рекичката не ми маха, ядосана ми е. Чекай. Като листа. Така се прави Charming Call, мисля, че беше да. И Да, печеш. ако не намерите Call, това е алтернативата. Да, но е глупава. Защото само ти кажа, че дървото. Да, но ако не намериш Call, какво правиш? Ревеш. Добре. Отидеш при крипъри. Ела тук на към спауна. Добре, бе, търса го, навсякъде едно и също. О, рекичка! Аз ще взема бамбука, вайрове. Добре. Има и... Къде си, бе? Човек, на къде си тръгва? Как се правиш гъба на супа, бе? Освен на... С гъби и паничка? Само така е? Да. Супер, аз ще взема, ще отивам да... Откъде е тъчността, вайрове? Тя така...
Тогава мистериозно. Не знам. Няма значение. Къде си, бе, човек? Сега тук бера гъби, бе. Остави червената шапчета да бере, бе, момче. Има ли кокошки близо до теб? Не, има само цветя. Ако мога да се ядат. Добре, хубаво, при мен има много кокошки. О, овци! Сега ще ги пребия да взема. Добре, че имам меч. Добре. О, има и кокошки! Майко, by the way, Къде си, бе? дори книжката е. О, я виж, пусна ми ядене. Да, ядене това. Нечето осъда. Око. Добре, бе, какво искате ли да дървото, бе, бак си овците? Гледай, би Абе, се. я ги щупи овците. Трябва да ни легла. Пускат ти храна, by the way, това е много добре. Тази овца тук. Издърнах ли те гад така, не също мреш. Абе, я тук на към мене, бе. Не те знам тебе къде си. О, Ела на към спална тогава. имаме 4 такива. И храна. Трябват ни 6 вълна. Имаме само 4. Ела на към спална. Вземи печки, че ни трябва да опече цялото това ядене. Чули? Да бе, имам взели коба основно. Да. Елай тук при мен е за сега, може да се. Отиди към ръкичката, ще ме видиш. Аз съм към ръкичката, ма не съм сигурен, че говорим за една и съща. Я чакай. Ела на към... В ръкичката ли си? Към ръкичката. Ще да ви къде си. Не те знам къде си. Ти не си някъде по-нагоре, бе. Ей, по дяволите. Нямам ядене. Никакво. Аз имам ядене. Като те намеря, ще ти дам. Аз вече имам. Я за какво се притесняваш. Толкова бях притеснен просто. Още кокошки! Човек, къде си, бе? Обичам ви, елате, дайте ядене. Дайте ядене, ще ви убия. А така. Те всеки път дават ядене. Това е друг въпрос. Добре. А така, още една кокошка. Такъв живот. Хубаво. Айде, аз ще прекъсна клипа. Докато се намериме и сигурно тогава ще го продължа. Добре. Що си лош? Защото е там. Хайде, почвай, хайде. Ей, но тук има и айрон. Добре, супер. Дали има равно по всичко, не? Не, много ясно. Нали затова оцеляваме това? Всичко е едно и също. Аз ще ходя да взема такова. О, трябва да направи още една печка, че има още ядене. Е, човек, служи го тук пилето. Сложи го, имам и отовци. Ягнешко имам. Всичко имам аз. Ой, гъба на супичката ще направя. Аз отивам да изкопая айрона. Добре, не е лошо. Ого, май ще имаме доста айрон. В смисъл, надявам се. Добре, айде аз си взех аз си взех такова да това трябва и... Взех си взех си малко пилето да те поставя другото. Колко щедър човек. Имаме 9 ще да кажа голд айрон. Да не имахме и гол. Вече и така. То всъщност голда не е толкова полезен на оцеляване. Мисъл, като цяло не е полезен. Не става. С една дума. Няма за какво да го използваш. Хаби се бързо. Да. Май си прав обаче за още една печка. Не, аз вече сложих. Къде си сложиш? Всъщност май верно, че трябваше една печка напред. Да си купаваме там. Такова глупост. Ще сложи меч. Нямаше да бъде лоша идея и да имаме малко кол. Аз ще направя едно легло. Няма да спа на него, докато ти на меч. Добре. О, какво? Аз отивам да търся кол. И добре търси, аз съм приготвил за 3 пещера. Ей, гати тук. Вещица. Ей, любимото. Любимото ти. Добре. Ето кол. Какво мудра е?
Все нещо. А, скелет. Той нали бил далече. От 16 купчета разстояние. Да, бе, толкова ли? Да, толкова. Така вече в... Не изгасна, надеждата ми изгасна за по-хубав свят. Барове за храната. Добре, хубаво, аз тук взимам кол. Имам цели 8. Цели 8. Ние сме богати. Вече имам и малко точване. Добре, ще стигнат за първата нощ, може би. Хипотетично, възможно. Аз между другото имам 2 пилета в мен. Първата нощ обаче сигурно ще е много шибана. Възможно. Ти всичките пилета ли си ги взел? Давай, как кажи, какво искаш? Знаеш ли какво трябва да си направим един чест? Пилета Стига толкова. и Ето, какво ще трябва? направим един чест. Точно казвам за ефекти. Затова аз имам да бия моловете, защото забавям. Аз има да пазим. Къде да ги сложа честовете? Не ни трябва сега. Не ги помни после като намерим. Аз имам търса. Местообитание. Бараме навънка няма толкова много. Между другото, може направо си го пуснем и на хард скоро. Пускай го, не ни трябва. Ние не сме някакви слави. Не сме. Аз не, но... Бах изловния просто. Седам за тебе. Ще убим. Добре, айде да чупи печките и тръгваме. Накъде бе? Да търсим по-яко място да става. Хубаво. Само си го пече айрона, а щупената печка. Айрена няма го използвам. Да, знам. Мисля, Аз имам 7 в мен и ти изми 7 в тебе. Аха. Виж закона на Майнкрафт, просто Всичко лети. летяща печка, просто по-истинско нещо от това, аз ти казвам, няма да намериш никъде. Това е реалността в Майнкрафт. Гениално. Ходи търси някъде. Абе, къде ще се местиме през нощта, бе, умник? Ти нали направи някакво легло? Ти си Да, имам. отиваш. Не. Ти го искаш, а? Не. Ти... Трябва... Нещо много ми цепи. Аре, ходим да пребиваме... Сега ще ходим да биеме злобните паяци. Да не... Още 3 айрон. Добре, ще сега колко ни трябваше? 8... трябва да пребиваме... Трябва ни 8 такова. 8 паяжи да си направим. Какво? 2 купчета вълна, за да може и да си направим на тебе, за да го да спиш. Аре, това като се обече, чупи печката и... Ойди напред! Къде? Само. Имаш ли дърва? Аз имам много. Няма за какво се чест. Имаме да в пок. Що няма никакви мобове? Пусни го на хард. Чакай малко. Ти ли пишеш, бе? Може би не. Хубаво, продължавам. Майко, злобни паяци! Братле, идвай тука, идвай. Ай, човек, не сме тук за да ги избиваме. И някакъв слайм злобен. Не, сериозно, ако не дойде, скоро ще умра. Аз си нямам никаква представа къде си ти първо. Натам към този водния байом. Няма да оцеля скоро. Бай. Ясно. Разбрахте. Бай, Воден байом. GG. Те гадове. Вече имам паяжени и сега прививам още един. Мри. Къде си, бе? Гадни скелети. Гадни зомбита. А, ето те е там. Иди на тука. Те На върви другата страна. малко. А, не, това не си бил ти, това би.
Да, много верси, че ме сбърка, само дето какво успява да сбъркаш. Знам къде си. Ето те, и аз знам къде си. Не. Отгоре идва някакво. Супер, вечния меч. По-хубаво не може да стане. Може. Какво си използва айрона за меч? Това е такъв. Няма значение. Айрона за меча. Това е камък възлобен. Да, я разбрахме. Я виж Стига какво. си ги бил, бе. И да правим нещо. Я виж лава. Скачи. Йей! Скочи в лавата. О, намерих това. Намерих coal, by the way. Вземи, ма гледай да не те гръм. Вещица. От мен има крипър. Вещиците са най-шибани. Ако те ударят, ти зависи каква ти е, но принципно, докато не те свали до половин сърце, ти бие демидж. Чуч то крипър, тук вече почна да тръкада. Марш от тук, не те обичам. Имаш ли такова? Тръстик. Имам. Добре, я ще взема. Добре. Къде си, бе? О, правя това на торчове. Оставам 3, за всеки случай. Това е останалото на торчове. Къде си, бе, човек? И аз запали един торч, слушай. Сега стои. Там при лавата, не виждаш. Мисля, че те виждам, но не съм сигурен, че е това. Аз пътър не те виждам, по тази яд. Не, бе, не, че те виждам. О, колко бамбук има тук при тази лава. Има и пещери, има и глупости. И аз стоя там където си, аз мисля, че идвам. В смисъл, надявам се. Надявам се. Мислиш, че идваш? Добре. Много мислене, малко действие. Добре, за сега никой не е умрял, освен аз като тествах сървъра. Това не се брои. Може би. Имам 2 стрели, сега ако някой реши да ми пусне нещо хубаво. Това не ми трябва... Мани ги стрелите, ние ще направим, имам доста пера. И аз имам 3 пера. Аз имам доста пера. Колко? Доста. Сега ще ти кажа, чакай само да спра да пия. 20 почти. Това е. Това не ми трябва. Добре. Идваш ли? Аз ще го тук при ладата. О, крипър. Стари дружки сме с тебе. Това са радищи, ела. Другото? Не, ти това да знаеш, няма да чуеш. Човек, как може да се щупиш? О, дърво. Богата пожива. Между другото, ако ти се щупи меча, го такова избрадва. Какво? Ако ти се щупи меча, избрадва го. Да, то пагат. Стой така. Брата бие 4, а меча бие 5. Никаква разлика почни. О, крипър. Стари приятели. Не го бъде, гледай ти овцата. Бутна другата овца в лавата. Чай, ние не сме на едно и също място. Ела при лавата. Аз съм при лавата, която аз виждам. Чакай само. Ще сложа... Ще сложа нещо да те проследявам в последващо устройва тече, много се губиш, момче. Марате се злобни крипъри, що все при мене? Така, такъв е живота. Да мреш, Не газ. си, бе. Седи точно до лавата. Добре, те паци нищо не пускат. Добре, отивам. Паяците през деня, бай давай, не те не нападат. Не нападат. Да, знам, ама... Нали търсим вълна. Аз имам вълна. Ето, при лавата съм. Дори съм от нея. Къде си, бе? Ти се не види. Обре сме на една съща лава. Колко лави може да има в един байом? Доста. Беше иронично. Злоба. Стой. Кажи ми какво виждаш около тебе. Дървета. Какви? Обикновените от тези най-обикновените. Мисъл, Вкажи го, Дълба финанка, същата. Дълба. В Дълба гора съм сега. Чакай малко, къде си ти? Ние сега не мога да се намериме. В крайна сметка ще трябва да се телепорта. Това е.
Без телепортване, гледай, ние оцеляваме се пак без такива злобни. Да, но... Знаеш какво почне няма се делиме? Това е... О, зайци! Мри, гад, долна. Що зайци не пускат вълна? Те са пускали. Гледай Пускат как... кожа и кожата после като я съединиш някакво такива правиш кравешка кожа. Не е нормално мислене. Не, правиш си нормална кожа. О, крави! О, овци! Знам къде си, знам къде си. Спри и не мърдай там къде си. Смисъл би ги. Между другото вече има ти направя легло. Аз имам 5 Има вече ти направя легло. и аз имам много вълна. И що не кажа? И ми казах. Добре, айде. Спри там къде си, мисля, че знам къде си. Ето Добре. Дори ще сложи цветен. И ще подкача. Ела тук са да се... Трябва Ти ми... си бе, ти си не види. Там, който няма да ме намериш. Бърва има стара ми пъмет. И на мен, аз имам само едно място. Аз имам само... Макар че ако изхвърля простотиите, Абе, за какво е заешкото кръче? Кръче, за какво е това? То верно става, за отвари ставаше, да, верно. добре, човек. Сега се търсим. Още овци! Би трябвало да сме в един баям. Ти ли си отстриваш имането овца, бе? Аз знам къде си, знам къде си, знам къде си, знам къде си. Ето, видяхте тази. Сега съм при твоята лава, by the way. Ето те, най-сетне. Аз качвам тука. Няма да умра, няма да умра. Вярвай. Скочи в лавата и ще убие тази овца. Аз я убих първи. Аз си взех вълната. Ама аз взех месото. Знаеш ли колко вълна има? Колко? 11, добре, хубаво. Предам ти. На тук някъде. Ела бе. Да, къде си? Ето тук. Да, идвам. Само не скача в лавата. Лошо ли? Тук Ама- някъде имаше някаква хубава пещера горе-долу. Добре, айде. Се видя хубава, нали? И аз видях много хубави пещери. Ела с мен, не знам къде са. Ела с Да, мен. някъде на там бях. Ела. Ела сега ти покажа къде намерих на лава, там имаше адски неща. Тък му ще модят. Тук имаше нагоре една пещера. Ей бе. Ще умирам за храна. Не. Много опции бе, вече не ни трябва. Взимай тръстиката, че ни трябва. Да правим книги за чанкаме глупости. Ето и там има. Хубаво. Айде, идвай, остави ги търсики. Става, стой да взема. Да ги взема. Айде натам. Намерих хубава лава, ти къде си? Тук към самото начало на таковата. Ето, виждам те. Аз виждам кокошка. Ехо, как си? Айде, ела. Що убива? Аз си обичах! Добре, тръгваме ли? Края сте напускам. Не бе, аре са накъде? О, крави, ела да сколям крави. Остави краите. Хубаво. Ела. Само две. Добре, само две. Имам лилипад. Какво имаш? Лилипад. Такова е. Добре, айде ти къде си? Не те виждам. Тук. Айде, айде. Къде? Яйца. Лош човек. Идвай насам. Идвам за тебе. Добре, свикнал съм да тичам. Идваш ли или? Идвам за тебе сам. Гор. Тук някъде имаше някаква пещера. Добре, сега ще Може видим. да експлорнем и. Ще видим какво представлява. Ако не е хубава, и Само взривя. трябва да си я намерим. Как ще взривим, бе? Ще намерим динамит. Ще минем набързо, край. Да, това Нямам така. си никаква представа. Май беше някъде и насам пещера. Ела при мен, аз също намерих една пещера. Сигурно е моето. Мисля. Къде е? Ела на... Виж как е? Аз съм точно зад тебе. Добре. Айде, гледай. На къде е тук пещера? Ей, натам. Аз не знам.
Въртиме се в кръг. Айде натам, натам, натам. О, взех яйцата, я. И аз. Сега ще замеря. Не, моля, какво ти искаш да направя? Ще съм аз отърва от тези гадни неща. Стой, няма. Ти не ми трябваше, теб не те обичам. И аз теб, ама си мълча. Бах изломя. Чакай, бе, накъде отиваш? Спри. Виждаш ли? Ето тук нагоре, ела да ми имаме телефон. Ай, защо мръднеш? Чакай да цели. Искаш да ме целиш, И аз имам яйцо. Аре са на тука. И аз знаеш какво кръчея, дали са? Я мъча ли с такова? Сица. Направих. Да, имам яйце. Не, имам по-лошо. Имам цветенце. Маш от мене ще не се боя го използвам. Не, само не е това. Добре, хубаво, са накъде? Ена тука. Сега ще има една страшна лава. Чакай само да се наям. Да чакам, бе. Твоята лава е била някъде на тук. Да. Ние верно сме били в различни байоми. Виждаш ли? Да, ето. А? Искаш ли дърт? Много ми трябва. Умрял съм за дърт просто. Спри. Ети го. Не ми трябва, бе. Мани си дъртал тук. Аз ще ходя да взема няколко цветенца. Само няколко. Край. Аз те напускам. Вече не се гордя с тебе. Аз никога не съм се го родял с тебе. Ти ми не родиш чувствата. Отново. Гада долна. Отново. Не. Пак ли си изгубихме? Да. Спри там къде си. Ще огледам. Аз съм тук в рекичката. Виждаш ли? Не. Спри там къде си ти. Близо съм до някаква ръкичка. Ето ме, ето те. Виждам те. Виждаш ли ме? Обърни се. Видях те, идвам към теб. Не идваш. Добре, накъде е пещерата? И аз се изгубих. Давай, ще продължим там. Чакай малко, чакай се настигна вече. Пак ще се изгубим и пак ще трябва да се търсим. Ще си къда дърво. Не, няма се чуеш дърво. Забранено ли? Да. От кога? Лесничар. Ай, както трябва да. От горския. От горските шерифи? Спри. Пак се изгубих. На същото място, което бях. Аз нямам представа къде си бил ти, бе. Аз съм тук на каменни зайци. Има рози и при мене. Ма ти си ме минал, бе. При мен има бели рози. И бели дърчета. Ама чакай, спри там къде си. Прия. Сега аз съм при бели дървчета. Дяволите. Ама не го радве, 3. Хубаво. Тук бе. Но тука съм. Нека продължаваме заедно и... Чай, ти къде си, бе? Спряй, на къде ти? Аз отивам на към залеза. Добре. Е така ще да. Ай, как пак ще загубим, Добре, спри. 3 път! Остави го, се здрави да вие къде. И нещо, и скелет. Ето. Значи разбрах къде си, предполагам. Ако това е същия Ти скелет. не разбираш къде съм, никой не ме намираш. Дяволите, спри да мърдаш. Се питам да те намеря. Какво виждаш около тебе, освен дървета? Взривено от крипър. И по-натам има един снежен байом. Има и такива малки Добре, спри, идвам натам към снежния байом съм тръгнал. Аз не съм докъм, аз не съм в снежния байом. Ти тръгвай натам. Добре, хайде. Ще намерим тако някой. Надявам се. Така. Пещеричка. Аз по нищо не намерих. Ето съм на него, вече съм горе. Да. Да, ето. Виж ме? Стой. Аз съм тук качен на едно. Виж Тук ме? бие едни прасета. Аз ще чупа малко такова. Малко камък, за да направя печка и да опека другото. Какво ти има? Те само да му върна това зомби. Между другото, и двамата сме опнати, обаче не си го използвам. Какво? Да кажа, че сме опнати.
Ма не използваме много. Да, Не използваме много. да. Така, освен ония път, дето. Телепортирал от тебе, защото Между другото имам мацки много храна в мене. и аз имам, затова са три. Ето. Виждам те спри на мърдани. И аз той Аз идеш. ще взема това XP. Аз взимам кола. Кой левел си, бе? 8. Аз съм 9. Добре, така. Ела тук сега ще изпечем просто тиите. Слушай, печка. Стой, аз имам. Добре, ти си печи в твоите. Ти какво там си пъхнал? Добре. Аз нямам нищо от парсета. Ти какво имаш? Само от... Такова така, че да ги печеме наведнъж. Смисъл. Само от овце и от... Той ще... Още един? Не, няма смисъл още. Какво правиш? Ще направя още една печка, че е много запечена. Искаш ли бон? Бон? Кости. Да, дай ми, аз си не трябва. Ето. Супер. Така. Вече пъсър. Имаш и дърт. Ето го служи. Гледай и завиждай. Добре. Какво искаш? Дърт? Че не бе, защото ще се направи каска, момче. За книги ни трябва тя. Няма значение. Аз имам още. Я да сложим тук един крафтинг тейбъл. Аз имам крафтинг тейбъл, бе, което. И аз имам. Още една печка. By the way. Чакай, сега ще направя нещо. Свързано с опа, обаче не е злобно. Ще добавя в тима. Да, ето, готово. Какъв дърт, бе? Ето е такова. Аз сложих отдолу дърта. Не го сложих заради те. Не. Виж, вече имам и дръвче. Ей, дръвче. Чувствай се гадно. Аз ще замера с такова. Яйце. Shit creeper. Аз нямам никакъв меч. Аз го поемам. Докато гледа тебе, ще го бия. Ох! Да, Колко супер. сърца си? 2. Еми, вземи си храна. Това не е хубаво. Вървай. Отъфа, чакай. Прикриеме за малко, докато си направя такова. Паяка. По дяволите, ще имам паяк, какво ми се тахаш? Стой. Ще изкуча. Прикриеме, докато си направя меч. Ох! Кой мене ще прикрива? Марш! Така, умри като долно изчадие. Супер. Далече се, като виждаш, че се на такова. Баравай, то сам се самоубил. Стой. Всъщност няма да е лоша идея да събираме някаква такава паяжина за такова. Лък. Скоро. Оф! Ей, какво правиш на моя enchanting теб? Такова. Той как правиш лъгва? Трябва ти 3 пръчки. Да. И... Ама къде слагат? Дай, дропни ми. Бягай! Не снимай. Ето ти, направи. Дропвай. 2 ти дропна. Колко пажи? Трябва да ми дропнеш 2 пажи. Дропна си. О, тафа. Такъв, къде? Взех ли ги? Стой, поемам го. Поеми го, дай, че някакъв много дразни. Ох, и отзад с мен има още един. Добре, откъде? Сори, това бях аз последно. Супер, аз съм много убит сърце. Ела така горе. Пази ме. Барвай, ети пилетата. Ще ви изпекли.
взимам ти това. Ето и това. Дай пай жените. Добре. Веднага. Ето ти и това, направи на мен един. Аз ще направя само един. За тебе, примерно. Си са кефиш там. Ето ти го. Имаш ли стреле? Да. Дропвам ти ги. Добре. Така имаш лук вече. Толкова се радвам. Може някакви стрели да направим по-късно. Имаш ли такова за стрелива? Трябва. Имам пера. Стой се как се правиха. Пера, топени трябва такова. Нямаме са. Да направим. Ей! Светенце. Аз защо нямам брат Вада? Добре. Аз имам пребива на скелет, че не трябва да стрели. Чакай, аз си намеса. Какво ми дружна? Супер! Я нещо стрели. Дай. Добре, продължавам. Дай стрелите си, дай. Аз ти ги дропнах. Дропна ли ги? О, колкото е. Между другото е на тук. Има някакви прасета. Ще ходя да ги избия. Знаеш ли какво ще бъде добре да намерим? Колко? Такова тиква. За какво ни е? Защото тя, като си направиш такова с нея, бай той храни най-много. Да, това е най-много, да. Къде си? Тук съм, стой, заклещи се. Излизам. Ето, твой герой се завърна. Виждам те, стой, не мърдай. И аз знам къде си, просто се чул сега на къде я тръгнем. И навсекъде грозно. Виж, между другото имената са ни розови. Възможно. Не е възможно е така. Я виж някакъв долен крипър там горе. Ой, ти ли намери? И аз намерих. Просто си сам, на къде я ходим. Не знам, ще прекусим това време, какво да намерим там, какво намираме. Да, ще... Да се заселим в джунгла. Ще търсим джунгла. Там има най-голям източник на дърво. И на пещери. Там има най-много пещери, най-голям източник на дърво, там е най-добро място. Ще разгледаме, ако не намерим, няма продължаваме да търсим. Натам, на където няма нищо, ела. Да, и натам. Да. Там Има и пещера, ще провериме и пещерата. Дай първо да си намерим къща, да... Колко по-школа да пещери. Имаме сега колкото ни трябва, аз имам стаки 4. Тук има и глина. Глина, няма това после. То всъщност за какво може да се използва? Охо, супер. Добре, взимай го. Аз ще прикривам от тебе. Това не е никак малко айрон. Тук, в смисъл. Сега ще кажа колко. 8. Не е малко. За айрон и за някаква дупчица. Не така умна. Коне! Не ги би, чуй. Няма. Чай, кожа ли даваха? Конете не дават нищо, мисля. Охо! Просенц! Дават кожа. Конете ли? Да. Не бе, не ги би. Убий ги вече. Трябват ни за книги, бе. Книгите по-късно ще ги правим. Не, колкото по-скоро направим тези на Enchanting Table, толкова по-добре. Мисля, че... за Enchanting Table знаеш ли какво ни трябва? Диаманти и обсидиан. Колко? 4 диаманта. 2 диаманта, 4 обсидиан и една книга. Да. Мал. Чакай малко да се наям. Тук ще скача едно дърво като пътен знак. Ще викам за нашите, ще викам за прасетата. Прасе. Ето видях едно. Сега ще го набия.
Сега ще го бия. Сега ще го бия. Ей, зловен. Това си бил ти, извиня. Още коне отивам ги пребия. Не. Къде видя първо на първо коне? Братле, който сме на 32, не няма да видя. Знаеш ли как можеш да се намериме по-лесно? По координати. О, да, верно е, момче. Майче, човек. О, как хубаво се нахраним с една пашала. О, конче, как си? Не бе, не ги би конете. Ще ги бия за кожа. Не бе, надей бе. Човек, надей. Няма ги бия, че бият и ми става жал за тях. Няма ги бия, споко. Жал ми става. Колко кожа имаш? 9 и колко имаш? 0. Еми ти като си направи за каска. Тя дете му работа ще свърши. Айде са. Само завиждаш, че нямаш каска. Ако мога да си направя, но... Мисля за... За малко да падне. Оха, ще изхвърля ненужните неща. Ето готвям такава. Много ясно за какво държиш ненужни неща в теб. Така, аз слизам една тук на към нищото. Ай ми трябва сега... Това няма ми трябва... Това няма ми трябва... Ми е премного от тебе, ти няма ми трябваш... Аре, гъби съм, няма да лъжа. Но... Гъби, какви имаш? Колко вълна имаше? Аз доста. Добре, Сега е сега... доста достатъчно. Сега ще дойда, ще дам още малко. Не знаеш къде съм аз. Добре. Да си идва. И аз не бе... ето видяхте в пещера. Точно тук. Ела те дам. Не бе, не ми трябва, какво ще ми даш? Болна бе, нали ти я събираш? Имам някаква. Там горе имам ета. Айде сега тук влизам на копана. Шит, идва на тук, бе. Идва на тук. Не го копай това, има еран надолу. Добре, случай. Ама пази тук от мобовете. Стой да си направя така една айрон кирка, че ако намеря нещо. Не, дай. Не бе, на пари си трябва ни. Не. Не трябва ни. Стой се. Продължавам. Охо, още еран. Колко имаш? В мен ли? Да. В мен имам 16 еран. След това тук деца ще го изкопаем. А колко без такова, без... 16 руди. Я ми дай колко? 6. Чакай, те не са изпечени. Отъв паднах някой. Ало, я спомня. Я дай 6. Чакай, не скачай в лавата. За какво си ти 6? Да, трябва да дай. Ще си направя по една кирка. Кимиричица. О, айда. Така, колко искаше? 6. Ето. А не, чакай. Всъщност аз ще дам такова, ако искаш направо. Ще дам преработено. Да, най-добре, дай. Ма имам само 5. На къде тръгна? Карай, дай ми. Преработено. Добре, сега продължавам. Там Обаче си нямам абсолютно никаква идея как ще излезнем. Няма, ще копам нагоре, като намерим повече неща. Мисля, че разбрах току-що как ще излезнем. Готово, няма за какво се притесняваш. Сигурих ни изхода. Аз видях зомби. Спри там, където си. Където и да си. Ох! Ой, сори. Това не бе, това братле, значи как ме, аз съм на колко на 6 часа съм заради това. Аз не си грея от сърца, ама... Колко имаш? 8. Не греш. Ела да се измъкнем от тук, някаква повече прави. Има надолу, там имаше равин. Айда. Аз ще го взема. Май тук бе, само ще удара. Няма значение, важното е да взема айран. Айде, на тука.
Алелуя! Кучка! Мразя те. Шит. Аз излизам. Стоя. Стой ти къде си? Стой, че там съм всичките неща. О, ето какво ме нападнало. Излизаме. By the way, там има спалнер. Да, бе. Да? Да, бе. Сигурен ли си? Видял ли си? Не, не, глей. Отдали ги преби да си взема айтемите. Гледай го колко ще бъде това, бе. Не цепи там слака. О, Добре, виж, той ще гледа мен, ти ходи го уби. добре. Така. Хубаво. Той Сега ще само не това се пали като гей. О, долу съм айтеми, как да сляза долу без да умра. Не дей. О, я ме имат една кирка. Ева. Ти ета. О, долу има... Не бе, тъпия крипър ми. О, имам лък. Щата. Абе, остави ги, бе. Аз ти казах, че не трябва да идваме на тук, ама ти не. Не слизай долу. Вече съм долу. Как оцелява? Няма спаунер. Не, кучка! Бак си гечто, взриви се. Я какво? Но да, нищо няма. Так геч нищо не ми запази, взриви ми всички центъри. Арева да купаем. Къде надолу, бе? После няма да се измъкнем. Трябва да използваме кодове, което е шибано. Добре, последен код, телепортни се при мен. Добре, айде спири крипа до тук.